Чувствали ли сте някога това чувство, че нещо голямо ще се случи в живота ви, но не знаете точно какво? Понякога това тихо очакване е първият знак, че Бог е на път да извърши дълбока трансформация. Ако попаднете в този момент на подготовка, бъдете нащрек. Наближават мощни промени и животът ви никога повече няма да бъде същият. В тази статия ще откриете мощни признаци, че Бог е на път да промени живота ви завинаги. А сега се представете, ако можете да идентифицирате тези признаци, преди да се проявят напълно, какви биха били следващите ви действия? Как това ще промени вашето пътуване с вяра? Продължете да четете и се пригответе да преживеете най-голямата трансформация в живота си. Не забравяйте да се абонирате за нашия канал и да включите известията, за да получавате повече съдържание за това как да живеете живот с цел и надежда. Когато почувстваш онзи необясним мир в сърцето си, дори сред трудностите, сякаш нещо ще се случи, нали? Това усещане, че въпреки препятствията те очаква нещо велико, чудо, което ще се случи. Това е нещо повече от просто спокойствие. Това е ясен знак, че Бог работи за кулисите. Очакванията започват да се изграждат и осъзнавате, че сте подготвени за нещо извън вашето разбиране. Това чувство на вътрешен мир е божествена възможност да укрепите вярата си. Във времена на криза или лични предизвикателства много от нас са склонни да се чувстват тревожни или несигурни. Но когато започнете да усещате този дълбок мир, нещо се променя във вас. Сърцето ви се отваря за обновяване, духовен растеж и вярата, че нещо велико ще се случи. Очакването вече не е просто несигурност, а твърда надежда и ясна цел. И така, как можете да култивирате този мир и очакване в живота си? Отговорът се крие в това да предадете страховете си на Бог и да се доверите, че Той има перфектен план за вас. В молитва го помолете да разкрие вашата цел и да подготви сърцето ви за трансформацията, която предстои. Очакването, когато е добре насочено, се превръща в плодородна почва за промяна и изпълнението на чудесата, които Бог е подготвил за живота ви. Знаете ли онези моменти, когато усещате по-дълбока връзка с Бог, сякаш Той говори директно на сърцето ви? Това не е случайно. Когато започнем да чуваме Божия глас по-ясно, независимо дали в молитва, в моменти на мълчание или дори чрез житейски обстоятелства, това е ясен знак, че сме в процес на трансформация. Той общува с нас по-интензивно, насочвани към нов, целенасочен път. Може би се чудите, как мога да чуя Божия глас по-ясно? Отговорът се крие това да успокоите хаоса около вас и да обърнете внимание на това, което Той иска да ви каже. Това може да стане чрез моменти на интроспекция, четене на Библията или дори търсене на съвет от хора, които споделят вашата вяра. Колкото повече се посвещавате на присъствието си, толкова полезно ще забележите малките детайли в живота, които Бог използва, за да ви води. И не се заблуждавайте. Да чуете Бог ясно не означава, че Той ще ви даде всички отговори наведнъж. Често отговорът идва постепенно, като пъзъл, който се подрежда. Но щом започнете да слушате повнимателно, вярата ви укрепва. Очакванията ви се увеличават и започвате да виждате всяка ситуация като възможност за обновление и растеж. Духовната яснота носи освобождение, когато започнете да вървите правилната посока с божествена цел. Когато вратите, които някога са били затворени, започнат да се отварят, е невъзможно да не почувствате обновляване и надежда. Често сме толкова съсредоточени върху това, което не можем да постигнем, че пропускаме да осъзнаем, че Бог подготвя почвата за нещо ново. Появяват се нови възможности като ясни знаци, че Той работи зад кулисите, за да преобрази живота ви. И това, приятелю, е истинско чудо в действие. Възможностите, когато се появят, носят със себе си усещане за освобождение. Осъзнаваш, че пътят, който сега изглеждаше блокиран, лежи пред теб, пълен с възможности и обещания за растеж. Въпросът е, желаете ли да ги вземете? Често тези врати се отварят точно когато сме най-уморени или обезсърчени, като начин да изпитаме вярата си. Но ако вярвате и ходите с надеждата, че тези нови възможности са божествен дар, Божията цел в живота ви ще стане по-ясна. Така че не пренебрегвайте знаците. Всяка нова възможност е шанс за трансформация. Ако обърнете внимание, ще разберете, че те са в съответствие с това, което Бог е подготвил за вас. Тези възможности може да дойдат под формата на нова работа, подновено приятелство или дори нов проект, който докосва сърцето ви.
Това, което има значение, е да сте готови да ги прегърнете, знаейки, че те са част от Божия грандиозен план за обновление и духовно израстване. Понякога най-дълбоките промени в живота ни започват с хората, които идват и си отиват от пътя ни. Това може да е един от най-ясните знаци, че Бог пренарежда вашите връзки за своята цел. Може би сте забелязали, че някои приятелства са се разпаднали или, напротив, неочаквано са се появили нови хора. Тази промяна във взаимоотношенията може да бъде възможност за растеж, тъй като Бог оформя социалния ви живот, за да го приведе по-добре в съответствие с Неговата цел. Тези промени могат да бъдат предизвикателство, особено ако сте били дълбоко привързани към определени хора или сте свикнали с динамиката на връзката, която сега се разпада. Важно е обаче да запомните, че Бог знае точно от какво имате нужда, за да растете и да процъфтявате. Понякога Той ни кара да променим приятелства или дори среда, за да можем да живеем според Божията цел за нашия живот. Това може да бъде болезнено преживяване, но е и време на освобождение и обновление. Как можете да се справите с тези промени? Първо, признайте, че Бог контролира и че Той никога не премахва нещо от живота ви без много по-голяма причина. Докато се дистанцирате от някои хора и се доближавате до други, вярвайте, че Той подготвя сърцето ви за нови взаимоотношения, които ще укрепят ярата ви и ще ви отведат до нови нива на растеж и цел. Запомнете, това, което се чувства като загуба, често е възможност за трансформация и зрялост. Има моменти, когато животът изглежда придобива нова перспектива, сякаш се събуждате за нещо по-велико. Когато започнете да разбирате целта си по-ясно, сякаш светлина започва да свети по пътя ви, осветявайки това, което преди е изглеждало объркващо или далечно. Това пробуждане е знак, че Бог ви подготвя за нещо много по-голямо, нещо отвъд вашите очаквания. Той иска да видите мисията, която има за вас, за да можете да живеете пълноценен и смислен живот. Този процес на събуждане не е мигновен, а постепенен. В началото може дори да се почувствате малко изгубени или несигурни как да продължите напред. Но докато търсите повече от Бог, Той ще разкрие малки знаци, възможности и дори предизвикателства, които оформят вашата цел. Ключът е да продължите да търсите божествено напътствие и да вярвате, че стъпка по стъпка ще бъдете напътствани към мястото, което Той е подготвил специално за вас. Един от най-мощните начини да откриете целта си е чрез молитва и размишление върху Божието Слово. Ако се посветите на тези моменти на дълбока връзка, ще откриете, че Бог започва да говори по-ясно на сърцето ви. Пробуждането за целта на живота ви носи със себе си подновено чувство на яра, надежда и увереност, че дори сред предизвикателствата всичко, което преживявате, има по-голяма цел. Пътуването е уникално, но като следвате пътя, който Той е подготвил, ще намерите истинско удовлетворение. Знаете ли онова необяснимо чувство на очакване? Онзи момент, в който усещате, че ще се случи нещо страхотно, но все още не знаете точно какво? Това е по-често, отколкото си мислите, и е един от най-мощните знаци, че Бог подготвя нещо необикновено за вас. Често това чувство идва след период на чакане или дори предизвикателства, сякаш Бог запазва най-доброто за накрая. Това е очакване, което генерира надежда, а тази надежда от своя страна ни дава силата да продължим напред. Това чувство, че идва нещо голямо, е възможност да укрепите ярата си. Вместо да бъдете победени от безпокойство или съмнение, вие започвате да виждате всеки ден като подготовка за това, което предстои. Това чувство на очакване, съчетано с доверие в Бог, ви позволява да видите настоящите си обстоятелства по различен начин. Всяка предприета стъпка, всеки малък напредък изглежда съвпада с божествената цел и започвате да осъзнавате, че промяната е поблизо от всякога. И така, как се подготвяте за това нещо голямо? Отговорът е прост. Останете непоколебими във вярата си. Търсете повече от Бог чрез молитва, четете Неговото Слово и вярвайте, че Той работи от ваше име. Това чувство на очакване не е напразно. Това е напомняне, че Бог е подготвил нещо прекрасно за вас. И най-хубавото е, че когато този момент настъпи, вие ще сте готови да го приемете със сърце, пълно с благодарност и готовност за новото. Най-големите предизвикателства често възникват точно преди голяма благословия. Преживявал ли си онзи момент, в който сякаш всичко се разпада и единственото, което остава,
ярата ти? Това не е случайно. Когато сме на път да преживеем значителна трансформация, Бог позволява да бъдем изпитани по начини, които ни предизвикват да му се доверим още повече. Тези трудни моменти не са знак за изоставяне, а по-скоро подготовка за нещо много по-голямо и по-голямо, което Той е подготвил за вас. Предизвикателствата, които изпитват ярата ни учат да зависим изцяло от Бог, да вярваме, че дори когато не виждаме решение, Той работи зад кулисите. Те също ни позволяват да преживеем истинско обновление, защото именно в този процес на преодоляване намираме силата и смелостта да продължим напред. Тези предизвикателства могат да бъдат емоционални, духовни или дори финансови, но всички те имат божествена цел – да оформят нашия характер и да ни подготвят за следващото ниво на растеж. Не забравяйте, че предизвикателствата не са краят, а необходима част от процеса на трансформация. Когато се почувствате изпитани, знайте, че ярата ви се пречиства. Колкото повече се отдадете на Бог в тези моменти, толкова повече Той укрепва духа ви и ви подготвя за големите благослови, които идват. Не се предавай. Борбата е временна, но победата и растежът, които следват, ще бъдат вечни. Изведнъж откривате, че се молите повече, търсите повече Божието Слово и изпитате по-дълбока връзка с Него. Това е ясен знак, че духовното ви израстване се ускорява. Бог работи върху сърцето ви по-интензивно, подготвяйки ви за ново ниво на яра, разбиране и близост до Него. Тази трансформация не се случва за една нощ, но когато се случи, всичко изглежда поживо, а ясно и целенасочено. Ускореното духовно израстване може да се случи, когато сте изправени пред период на подготовка за нещо ново. Бог може да ви води към по-дълбоко разбиране на Словото Му или да ви показва аспекти от християнския живот, които никога преди не сте забелязвали. Това може да бъде уникална възможност за обновяване и учене, където Той ще ви оформя по-интензивно, така че да сте готови да изживеете целта Му за живота си. Ако изпитвате този ускорен духовен растеж, време е да се предадете още повече на Бог. Търсете повече моменти на тишина и размисъл, четете повече от Библията, участвайте в молитвени групи и Му позволете да работи дълбоко във вас. Колкото повече се отворите за този процес, толкова повече Той ще ви даде сила за предизвикателствата и възможностите, които предстоят. Това израстване не се отнася само за вас, а за това да станете човека, който Той винаги е възнамерявал да бъдете. Когато започнете да се освобождавате от негативните поведенчески модели или мисли, това е ясен знак, че Бог прекъсва духовните окови, които са ви задържали. Тези робства могат да бъдат страхове, пристрастявания, негодования или дори лъжи, в които сте ярвали за себе си. Духовното освобождение е мощен процес на обновление, в който Бог премахва веригите, които ви пречат да живеете напълно Неговата цел за вашия живот. Този момент на свобода носи със себе си усещане за лекота и нова визия за бъдещето. Често тези робства са толкова фини, че дори не осъзнаваме, че сме пленени от тях. Но когато се доближим до Бог и Му позволим да работи в нас, веригите започват да се разкъсват. Сякаш изведнъж осъзнавате областите от живота си, които са били доминирани от лъжи или само разрушително поведение. И когато това откровение пристигне, това е възможността да започнем нова глава, свободна от духовно робство. Как можете да преживеете това разкъсване на робството? Отговорът се крие в пълното отдаване на Бог. Чрез искрена молитва, покаяние и истинско желание за промяна, вие започвате да позволявате на Бог да преобрази ума и сърцето ви. Запомнете, духовното освобождение е постоянен процес, но с всяка стъпка, която правите към свободата, вие се приближавате до това да изживеете Неговата божествена цел за вашия живот. Дори в най-трудните моменти изпитвате ли неуяснима благодарност и неуяснима радост? Това е знак, че Бог оформя сърцето ви по дълбок начин. Когато въпреки предизвикателствата можете да видите доброто в живота и да разпознаете благословите, които все още ви заобикалят, сякаш сте подготвени за нещо по-голямо. Постоянната благодарност и радост идват не само от външни обстоятелства, но и от непоклатимата яра, че Бог контролира. Това чувство на радост не означава, че сте имунизирани срещу трудностите, а по-скоро, че избирате да видите отвъд нескудите. Произлиза от разбирането, че дори по време на борби, Бог работи за ваше добро. Когато изпитате тази радост и благодарност,
Започвате да осъзнавате, че малките неща имат огромна стойност. Всеки момент на мир, всеки дъх, всяка усмивка се превръща в отражение на духовното обновление, което Бог работи в живота ви. За да култивирате тази благодарност и радост, започнете да се фокусирате върху това, което Бог вече е направил в живота ви, вместо да мислите за това, което все още не се е случило. Бъдете благодарни за всичко, което имате, дори за трудните уроци, които сте научили по пътя. Докато правите това, започвате да изпитвате мир, който надминава всяко разбиране, и радост, която само Бог може да осигури. Това е ясен знак, че Той подготвя сърцето ви да преживее най-голямото от всички чудо – трансформацията на живота ви. Сега, когато знаете мощните признаци, че Бог е на път да промени живота ви, време е да действате. Не позволявайте на страха или съмнението да ви попречат да вървите към целта си. Запомнете, всяко предизвикателство, всяка промяна и всяка възможност е шанс за растеж и трансформация. Бог подготвя нещо голямо за вас и вие трябва да сте готови да го приемете. Желаете ли да направите следващата стъпка и да се доверите напълно на това, което Той прави в живота ви? Ако смятате, че това съдържание е докуснало сърцето ви, не пропускайте възможността да следвате още съвети, размишления и учения, абонирайте се за нашия канал. Включете известията и започнете да изживявате трансформацията, която Бог има за